Здравейте хора, аз съм Супермен. Днес ще покажа как да си направите банер без никакви програми и така. Ще има линк в описанието. Пишете първо банерлик без такова, примерно. Така. Аз избрах един. Ето го. Така е. Аз лично нищо друго не променям, освен името, за да не пишете по мен. Generate. Ето го, да. Излиза се по мен. След това си го теглите на десктопа и сте готови. Абонирайте се, ако ви е бил полезен клипа, и да видим от мен.